Няма такова хапче. Няма. Хапчето е постоянство и ето тия, това са ти основните добавки. Тренировките, нали, движението, храненето и съня правят добавки, които абсолютно няма никакъв смисъл в тях. Нали, те няма да ти навредят и няма да ти помогнат за това, което се предлагат. И реално ти даваш едни пари, без да има смисъл да ги даваш тези пари. Нали? Това са и в така наречените фетбърнери, бустери и всеки такива неща, които толкова тая индустрия за милиарди, за милиарди такива пари се изкарват. Тези неща не ни трябват на нас. Реално протеина и креатина като добавки са двете така наречени фитнес добавки, които най-много си заслужават инвестицията. Не за друго, ами защото протеина, ползите от протеина са много, а хората много малко успяват да си го набавят от храната. Реално протеина са тухличките в тялото, като тялото е къщичка, нали? Протеина са тухличките. И когато ти даваш достатъчни и добри количества, то мускул има стимул да расте. И другия стимул, нали, съответно, вече са тренировките. Още в момента, в който споделих на мои приятели, че ти ще ми гостуваш, те казаха задължително да те попитам за въпросната кето диета. Моля ти се, нека ти обичаш, обожаваш да развенчаваш митове. Дай, моля ти се, нека да го обсъдим това веднъж и завинаги с въпросната кето диета, защото според мен страшно много хора си навредиха здравословно заради това нещо. Еми, за съжаление, доста хора експериментираха със себе си. Не искам да отричам напълно, но за мен това нещо не може да работи. Да, съм малко по-крайен, съжалявам. Не може да работи в дълъг план. Едно такова нещо, което спира цяла една група макронутриенти от менюто, изключително важно въглехидратите, които толкова хора натемосват, нали, че едва ли не от въглехидратите се пълне. Ами не се пълне от въглехидратите. Пълне се от количеството храна. Това е един от митовете реално, че след 6 часа не трябва да се яде нищо, защото вече всичко почва да се лепи. Аз мисля, там, че където хората не вече отдавна не вярват в това нещо. Охо, има си много. Има си много, много хора си вярват все още в това. Въпросът е, ти вечер преди да си... На мен ми се случва дни, в които буквално половин час преди си легна вечерям. Но нали на мен не ми пречи това след това на съня. А ако има хора, които това ще им попречи да спат добре... Ако си лягаш в 6 часа. Да ти кажа, имам такива моменти. Не, аз не се шегувах, като ти го казах. Случи ми се тук за първи път тази година, на два пъти си легнах към 6. И си спа. Много ми е хубаво, защото им помагам да са по-здрави. И ти като видиш, че си помогнал на този човек, то ясно, че работата трябва да се свърши и трябва да се свърши от човека. Нали? Аз не мога да го направя вместо тях. Аз мога да им дам всичките си познания, време, да им отдела, да им давам съвети постоянно, но те вършат основно работата. Обаче, когато така знаеш, че си помогнал, за да бъде свършена тази работа, е много е мотивиращо. Е много направо, супер се чувствам, супер. Защото нали, много част от това, което докторите трябва да правят за нас, нали, не се случва. И примерно хора, които с инсулинова резистентност, с тия тежките диабети и заболявания такива, които идват основно от това, че са много килограми на нормено тегло, ти не можеш да си представиш колко е готино, като те ми пращат изследванията и тест. Толкова подобрени параметри, толкова хормоните се нормализират. Вяра Василева, здравей. Здравей. За мен е удоволствие да ми гостуваш. И за мен също, благодаря ти за поканата. Няма защо да ми благодариш. Искам в началото да споделиш няколко думи за тази част от аудиторията, които не са запознати още с самата теб, за да си дадат сметка защо те канят точно сега, в този период от годината, в края на годината, след коледните празници, когато всеки на 1 януари ще започне с резолюшените, нали, как изведнъж става яки и почва да отслабва, което трябва обикновено между 6 и 10 дни. Да, и после бързо така се изпразва. Кажи малко повече за теб сега в началото. Казвам се Вяра Василева и съм онлайн фитнес треньор от част от екипа на Strong by Science. С това нещо, с треньорството конкретно, се занимавам вече над 10 години професионално. Като в началото, естествено, бях физически треньор в залата и в последствие, може би 2 години преди да започне тая лудост с пандемията, когато ни затвориха вкъщи, реших да се пренасоча към тренировки, които са изцяло онлайн.
за да мога да достигам до повече хора. Това ми беше основният мотив. Хора, които са и извън България, нали? Не само хора в страната, а и започнах да имам доста трениращи и започна да ми става трудно да си менажирам времето в залата, в къщи и всички останали ангажименти. И така си го бях намислила, че ще мога да се справя с онлайн тренировките, въпреки че масово мои познати треньори тук в България ми казаха абсолютно невъзможно, онлайн, ти забрави, луда ли си, това никога няма да се случи. Обаче аз съм много упорита и като си наума нещо и знам, че то може да стане и винаги има начин да стане. Само ще ти кажа, че в България с каквото и да решиш да се занимаваш, винаги ще има някой, който ще ти каже, това няма как да стане. Да. В никакъв случай няма как да стане. Нищо, мен това не ме демотивира. Аз, когато си ме води нещо вътре в мене, слушам този глас по-скоро, отколкото, защото хората сме много различни. Всеки ще ти каже нещо различно и всеки има своите виждания в главата, нали, за това как трябва да се случват нещата. Но когато човек слуша себе си реално и това, което ти казва вътрешното гласче, тогава мисля, че се получават наистина нещата, за които си предназначен да бъдеш. Ти си малко по-скромна, отколкото трябва, защото трябва да ти кажа, че особено от данската част, с когото и да разговарях, ми казваше твоето име. Много от момичетата и от, да речем, майки, които малко след раждането, ти си им помогнала до такава степен, че това е много ценно, това е много важно. Искам повече хора да го разберат и да го чуят. Въпросът е не да им стабилизираш формата за определен период от време, а това нещо, което ти им даваш като рецепта, като препоръка, да се превърне в техен начин на живот. Mm-hmm. Това е най-трудното нещо. Трябва да кажа, че от всички хора, с които разговарях, нямам нито едно негативно мнение. Mm-hmm. Всички много те обичат, много те харесват и за това, което си им помогнала, са ти адски благодарни. Ами старая се, защото реално аз винаги съм искала да бъда точно такъв треньор. Да мога да помагам на хората и да им давам знания и познания. И така, че те да могат това да им остане за цял живот. Да го правя в дългосрочен план. Никога не ми е била целта, абе тук ще ти направя един режим, нали? Тук ще ти направя една програма, тук ще спазваш 3-4 месеца, влизаш си във форма и по-забравяш. Не е така. И ти го знаеш като спортист, нали? Знаеш, че не, това не се прави за няколко месеца и после да спреш. Реално трябва да се превърне в начин на живот. Културата на движение и на хранене. Че това се беше превърнало в тенденция да има човек, който просто се нарича фитнес инструктор, влизаш в залата, той дава универсална една и съща програма на всички, което е за мен, веднага излизам от тая зала. Написва ти нещо на програмата, си взима телефончето, след това стои си, ти си тренираш нещо, си правиш, той си стои на телефончето, от време на време поглежда и казва, още две серии, е сега след малко идвам. Да. Това според мен беше пагубно. Много се радвам, че с течение на времето го надраснахме този период. Мисля, че го задминахме. Основно смятам, че защото сега и аудиторията, общата аудитория е много по-информирана. Хората вече са много по-наясно с това какво трябва да правят, за да изглеждат по определен начин, да се чувстват по определен начин. И им трябва един пуш, едно последно, но наистина упорито побутване. Така е, прав си, наистина вече има много повече информация и така хората са все по-осъзнати в тази посока, но за съжаление все още масово има от тези треньори, които, ако ти казваш, правят една стандартна програма, хвърлят я там, показват ти как да направиш, после въобще не те гледат. Аз това, защото обикалям доста зали в София, вече съм обиколила. И продължавам, нали, много грозно впечатление ми прави, много грозно впечатление треньори, които физически, нали, примерно изглеждат добре, ти го виждаш добре сложен, примерно там явява се на състезание бодибилдинг и тренира момичето до него, аз я виждам, че прави грешно, направо ми да отида да му кажа, е така обаче, нали, не се намесвам в работата на колегите и той седи и си цъка по телефона или гледа нещо там прави, прави си той тренировка между време, но това за мен е недопустимо, недопустимо е, защото този човек идва при тебе. Аз не се живям като медицинско лице, не се живям като доктор, но те хора си залагат здравето в твоите ръце. Мисля, той може да си направи белятка, сериозно, наистина. И по отношение на тренировките, и по отношение на хранителните режими. А пък там е пълна каша просто.
Нали, смисъл, има и добри треньори вече. Започва все по-че хора, самите хора да са осъзнати и да разбират, че нали, пробват и виждат, че не е точно това тяхното и търсят другото. И това, което за мен винаги е било много важно и приоритетно е отношението към човека. Как ти се отнасяш към него, да покажеш уважение. Той е дошъл при тебе, гласува ти е доверие и ти трябва да оправдаеш това доверие. Реално аз това винаги съм се старала, минала съм през много треньори. През много треньори, защото от много време ходя на фитнес, може би вече на 20 години с основно такива тренировки правя. Не съм оставала никога доволна. Повечето пъти не съм имала резултати, честно казано. Докато не си намерих моя ментор и моя треньор и ще го спомена в момента, ако ми позволиш, Костадин Зашев. Преди около 5 години вече близо се запознах с него и съм адски благодарна. И в момента ние сме Strong by Science, реално. Какво основно направи той? С какво в началото привлече вниманието ти? Защото казваш, че до тогава всички са били, не си била доволна. Каква беше разликата в него? Всички останали бяха много посредствени, нямаха това отношение, което аз търсех. Треньора, който аз си представях и треньора, който в момента се надявам, че съм и искам да бъда. Реално аз преди това бях част от друг екип като треньор, нали, там изкарах и стажа за треньори. Впоследствие останах самичка, започнах сама да си движа нещата, бях самостоятелен треньор в една зала, близо година. До момент, стигнах в някакъв момент, в който стигнах до някакъв бърнаут. Имах страшно много хора, които, защото вече разпознаваха ме хората от предишния ми екип, дойдоха при мен, тренираха с мен, но честно казано, само е много трудно да се оправиш в този бранш. Много е трудно. Но аз си повярвах и реших, че ще се справя. До момента, в който не стигнах до един бърнаут, в който просто тотално не знаех какво да правя. Смисъл, дори не ми се влизаше да тренирам, което не е типично за мене. И един ден правя разходка и слушам един подкаст на един твой колега. И той беше точно с Котсото подкаст. И аз го чувам този човек. И той все едно съм аз. В смисъл, той така говори, сякаш то треньор, който искам аз да бъда и който аз съм към моите трениращи. И той ми ги говори тия неща, само че той е мъж, нали? Аз съм жена. Викам, ле, то човек. И направо не мога да повярвам, че е българин, защото аз, нали, ти казвам, бях се отчаяла вече, че няма си намеря никога треньор за мен, защото това, че аз съм треньор, не значи, че аз нямам нужда от такъв, нали? И веднага слушах подкаста, но ми хареса и веднага му писах. Веднага и той много бързо ми отговори, видяхме се, направихме една тренировка, нали, консултация, започнах при него. Буквално една година и малко ми трябваше и влезнах в форма, която не съм си представила дори, че мога да влезна. Наистина. Само и това реално беше и неговата последна година, в която той водеше физически тренировки в залата, защото в момента ни помага изключително много за Академията на Strong by Science. Той основно пише статии, генерира информация, нали, защото обича да чете. И много ни помага в това отношение на мен и на останалите треньори от екипа. Каза, че си имала незабавна промяна и то е такава, която не си се надявала. Основно на какво? Основно от гледна точка на изчистване на... Ами не, че беше толкова незабавна, защото все пак това беше година и малко, нали, в която година и малко аз дадох шанс малко на по-различен тип тренировки, дадох шанс на малко повече почивка, не постоянно да се пушвам в залата. Дава шанс на това да се науча повече за храненето, кои са приоритетните, кои са важните неща. И първо, че изкарах преса, нали, което за повечето хора е уау, нали, като аз не съм очаквала това, аз очаквах други неща, честно казано. Това като го видях за първи път след една тренировка, нали, аз дигам си потничето, нали, така ще ми стана топло с облекло си, идва един от трениращите и вика, бе, Вяра, вика, какво правиш, вика, ти изглеждаш уау, вика, и аз поглеждам в огледалото, тогава не се снимах толкова, нали, не си правих постоянно сторите да качвам. И се поглеждам и няма да забравя никога, точно тетелина се беше върза, аз много обичам четирилистни детелини, постоянно намирам. И много ми хареса това, което видях, но повече ми хареса, визуално естествено, нали, супер, но повече ми хареса това, което бях научила. И човека, в който, нали, започнах да се превръщам като познания.
като това, как вече аз мога да започна да помагам на хората по начин, който е на следващо ниво. Нали? Начин, който ще ги доведе до дългосрочни резултати. Резултати, които могат да запазят. А не просто да пазят една диета, да постигнат нещо и да се снимат това. И после пак да... Да, за фотосесията. Начало, да. За фотосесията. Не, друга идеята тук. Идеята е... Каза, няколко пъти спомена Strong by Science. Може ли да споделиш малко повече за екипа? Да споделиш малко повече за началото? Преди това казах ти вече, споделих ти в предварителния разговор, че съм видял статия от теб в Lift to Lift. Да, и там съм писала сериално. Това е било началото и след това вече е създаден другия проект или ти след това си се присъединила към него? Значи аз изначално занимавах се с коренно различни неща от това, което с тренировките и храненето, нали? Бях част от една голяма корпорация, аз говоря 4 езика. И основно занимах се с туризъм първо, бях скорзовод, после започнах в тази голяма корпорация, нали, да работя с португалски език, който ми е първия чужд говорим език. Усещах, че не е моето нещо. Нещо не чувъркаше отвътре, имах много на къде да раста, защото тръгнах от ниско ниво, но езика, който говоря, наистина е рядък и търсен. И знаех, че мога да стигна високо там, а знаеш в корпорациите, че може да се върви нагоре и заплатите, осигуровки, всичко. Ама не беше моето. И тогава Lift to Lift бяха пуснали стаж за треньори. И аз се включих в този стаж за треньори и междувременно менажирах работата си в корпорацията и стажа за треньори. Двете неща си правил едновременно. Да. Между другото им дъщеричка на 10 години, която е, тя тогава беше още бебе. И това беше допълнителното нещо, което се случваше. И водех още екскурзии, които се случваха от периода пролет, есен. Почти всеки месец, два пъти в месеца. Кога си тренирала? Сега като си върна времето назад, направо не знам как съм се справила наистина, но някакси много енергия, много неща, които харесвам. И просто трябваше да намеря моето нещо и да се фокусирам в него. И аз го намерих, когато започнах и стажа в Lift to Lift реално. Много съм благодарна съответно и на Лазар Радков, защото той ми даде възможността, нали, да започна. Тогава това беше нещо, което е напълно безплатно. Аз много харесах това, което той прави, защото той също дава много стойност с екипа. Паснахме си и там изкарах може би около 3 години, около 3 години изкарах в Lift to Lift, станах треньор физически и правихме ни предизвикателства, които са онлайн. 30-дневни, да, видях. 30-дневни, да, те са много резултати. Имаха хората там, избухваше това нещо, просто имах сигурно 60-70 човека, през месец правихме предизвикателства и аз ги водех. И трябва да ти кажа, че много хора и до ден днешен ми пишат, и те си спомнят за мене, как аз съм се отнасяла към тях, какви мейли съм им писала, нали, как съм им говорила и всичките тия неща. Аз не си спомням всички, нали? Но е много приятно да усещам, че си оставил такава хубава следа от човека и си му дал някакви познания. Нали? Ти не си спомняш, обаче аз още в началото ти казах, че има нещо в тебе. Има хора, които просто разполагат с тая харизма. Това не се описва. И още повече, когато е съчетано с истинското ти желание да помогнеш на този човек да изглежда по-добре, да се чувства по-добре, това се превръща в огромна сила, огромно оръжие. Вече ти казах, че ти и сега тук в България за нашите параметри си достатъчно популярна, но ти ако беше в по-голяма държава, ако беше в Щатите, да речем, ти щеш да си абсолютна величина там. Имах възможност да остана там, честно казано. Била съм в Америка, работех като спасител. И беше много, много интересно, защото аз стоях там с цел да практикувам английския си, нали, да видя свят малко, това с бригадите беше много модерно по едно време. И аз съм ходил. Да. Аз преди много време съм ходил. Да, но аз реално нямах си на идея какво ще работя. Аз отивам, знам, че съм в някакъв аквапарк, Six Flags там, който има един от най-известните. Отивам и интересно беше, че бях с една тениска на Бразилия. И отивам в общежитието, къде ще живея и някакви хора седнали в мен и си приказват на португалски. И аз веднага почвам, нали? Аз говоря свободно този език и много го харесвам, наистина.
И започвам да ми говоря и те, нали, започват да ми говорят. Те бяха бразилци, нали, помислих, че аз съм такава. И викат, бе, ти много странен акцент имаш. Ти от коя част на Бразилия си? И аз, опа, аз викам, съм българка всъщност. Как? Българка? Ти говориш перфектен португалски, по книга, вика, се едно четеш. И беше много забавно. Та, с тях бях, с бразилците, практикувах си португалски, основно не английския. И бях спасителка там и имах възможност след това да се върна, имах възможност да остана и да работя там, но ях си, бе, тук си ме тегли, тук си ми е корена и искам да съм в България и аз вярвам, че можем тук да правим повече неща, ако има повече хора такива като нас, нали, сега не се живявам тук като някакво божество, ама... Много хора ме питат защо съм се върнал, аз също имах много сериозен шанс да остана там. Предложиха ме и на първо време, естествено, да остана почти легално. И след това да ми се действат за гражданство, защото просто работех много. Да. Много повече от местните там. Но и ти, както сега го казваш, аз не мога да го опиша на повечето хора, които, особено тези, които не са живяли в чужбина. Аз искам да си живея тук, аз не искам да... Yes. Когато ми беше на гости Стоян Саладинов, той пък има къща даже там. Страхотен епизод, между другото, когато ти го гледах. Да, благодаря ти. Той каза, още на времето им казах, че аз ще си направя Америка в България. И си го направих, казвам. Да. Зет му от Филаделфия е дошъл и живее тук при него, в неговата къща в Мадус 4. Ти смятай. За какво говорим? Тоест, възможно е, нормално е да искаш да си живееш в собствената държава. Защо трябва да ставаме като всички останали? Да, там е защото... една супа от нации, манджа. И аз съвсем не смятам, че там е много по-добре от тук. Естествено, че и там си има негативните неща. Не знам, аз някакси винаги съм била изключително положително настроена към това да живея в България. Имала съм възможност по целия свят да остана. В Португалия имам семейство. Езика, да. Да, имам семейство, които са португалци и които участвах в една програма Еразъм към Европейския съюз, докато учих португалски в училище. Там се запознах с моята приятелка и нейното семейство и общо взето всяка година след като мина Еразъм, всяка година ходих по един месец, лятото ходих при тях и те ме приеха като тяхна дъщеря, буквално. И ми предлагаха да остана там, да живея, да работя, да се развивам. Не съм го усещала като моето. Се си ме тегли тук да се върна. Тук могат да се случват хубави неща, много. Правилният избор си направила. Нали? И аз така си мисля. България си е България. Кажи ми сега, как процедираш да минем по същество? Ако при теб дойде... да речем работеща майка на две деца, която ти казва, не знам защо, но в последните 2-3 години все по-често се задава въпроса за това стегнато дупе. Сега това не се шегувам. Допреди време беше модерно да се говори за цялостно отслабване, да се говори за бедрата, да речем за... Сега всички масло. Говорят за глутеус. Всички знаят какво е глутеус, как се развива, как се стимулира и не знам какви упражнения трябва да се правят. Ако дойде при теб работеща майка на две деца, да речем, която ти казва, че иска да започне да изглежда така, както е изглеждала преди и да свали малко килограми, но не само да се отървят килограмите, а да задържи, да направи хубава форма, какво е първото, което препоръчваш? Ами първото, което правя е водя един разговор с нея, изначален, правим консултация, която ако човек е от София, се провежда лично даже в залата. За мен е много важен и личния контакт, когато е възможен, ако не по телефона се случват нещата. И си говорим за нейното ежедневие, за това какво тя може да направи, каква е целта в случая, нали, ето тази е целта, нали. Как се храни, Всичко, как се храни, сън, тренирала ли е, история, има ли контузии. Прави един такъв, имам един помощник, с който работим, той е онлайн Google таблица, там си има един въпросник, който всеки един човек, който работи с мен или с нас, нали, го попълва, но на тези консултации изначалните аз им задавам допълнителни въпроси, искам да разбера максимално много информация за човека, за да мога да подходя индивидуално към него. И тук се крие едно от ключетата, нали, че подходът е индивидуален, защото има някакви неща, които са базови и общовалидни, като това, например, че ако спазваш калориен дефицит, ще сваляш и ако се храниш в излишък, ще качваш. И когато започнеш да тренираш, ще започнеш да се чувстваш по-добре, ще почнеш да градиш мускули, нали? Но си има и много специфични индивидуални неща за всеки един човек.
И за това искам максимална информация да взема. И спрямо човека действам, спрямо това дали тази жена конкретно може да няма време да ходи до зала. Правим тренировки вкъщи, насочвам я, ако няма оборудване вкъщи, какво оборудване си вземе. Прави тук специално. Тук вече става сложно. Прави специално. Ами не е сложно. Абсолютно даже смисъл, случват се нещата. Случват се, винаги има начин. Когато човек има желание, начин ни трябва да ти кажа, че съм измислила фили, не схеми, направо. Понякога път даже се чуда как ми хрумват. Ще ти покажа после снимка. Аз по време на пандемията, въпреки че бяхме с съпругата ми и двете деца вкъщи и не излизахме никъде, аз бях, може би, това ми беше най-чистия период въобще, защото тренирах три пъти на ден. Ахо, да. Три разово. Преоткрих канала Tenex на калистениката. На калистениката. Да, на библията на калистениката. Извинявай, обаче не говорим за мен. Няма проблем. В смисъл, да, и аз по време на пандемията тренирах много вкъщи. Имах си специално оборудване си за гири. Вече толкова много неща се продават и има какво как да си вземеш вкъщи. Не са чак толкова скъпи, нали, служа си тази инвестиция, защото тия работи може да ги ползваш винаги. Но тръгвам от базови неща, нали? Примерно може да правиш тренировки с ластици, може да започнеш дори само със собствено тегло, едни малки гирички да вземеш. Включително, примерно, имал съм трениращи, които нямат никаква възможност, никаква. Правили сме от бутилки, пълнат с пясък или с вода бутилки, примерно, туби с от перирен препарат или... Има как да се случат нещата, когато човека има желание. Даже аз по време на пандемията си направих едно такова вътрешна групичка с трениращи. Основно бяха момичета, бяхме около 60, не, около 50 жени се включиха и имаше две или три момчета само, защото беше предизвикателство за дупе, нали, докато сме затворени и всеки ден им пусках видеа. Модерни времена, възможно е да има и мъже, да. Упражнения за деня, нали, какво да правят и всичко с фокуса беше дупето, защото аз доскоро даже във Фейсбук ми пишеше, че помагам на зети дами и майки, нали, да имат хуй дупата. Като цяло при мен е това преди години, като бях мъничка, защото такава ми е структурата, аз винаги съм имала по-така бразилско, повече дупе съм имала, така ми е генетиката, нали? Като бях по-малка и много страдах. Не ми беше добре, че съм така. Не исках, нали, защото тогава имаше един период, в който се тачеше това клощавото, ма си много клощав, направо чак да се пречупваш. Което за мен, честно казано, не е красиво, но тогава красиво, детски е години, да, и сега просто това нещо го взех и го превърнах в сила, защото то остави, че естетически, нали, е хубаво и се харесва и имаше някакъв бум даже по едно време с тия дупета, но като цяло това ти е, нали, една от най-големите мускулни групи в тялото. Когато тя е силна, нали, когато ти тренираш за тази част на тялото. Помага за всичко останало. Помага за всичко останало, да. Но за мен лично аз тренирам тяло, например. И така правя и тренировките на моите трениращи. Това е най-добрия начин, най-добрия за хипертрофи, когато си зает, когато нямаш много време за трениране и може да отделиш, да кажем, три пъти в седмицата по един час, в който да таргетираш всяка една мускулна група в тялото. По този начин аз правя тренировките. Тоест започваш с базови упражнения, да. Комплекс от упражнения, които им показваш? Да, основно, нали, започвам с по-големите мускулни групи, гърди, гръб, нали, предни и задни бедра и в последствие вече по-малките рамо, бицепс, трицепс, корем, задължително поне по едно упражнение, но плочките на корема, нали, така, мечтаната преса не се прави, за съжаление, от хиляди масово, както правят хората и си мислят упражнения за корем. Аз никога не съм правила много коремни преси. Просто при много от тях се появява пресата, както се появила при теб, просто при цялостното трениране на тялото и при регулирането на килограмите. Тя си излиза, тя е когато там. Когато я имаш, да. Нали, когато имаш и генетична предразположеност, защото имам трениращи, които са много нисък процент мазнини, мъже и жени, но не се вижда. Просто не е толкова дълбока, нали, не се вижда. И те умират от тя, защото трябва да паднат още по-ниско, просто не е толкова изразена. Но за мен лично това не те прави по-щастлив ти, като имаш преса. Смисъл, и какво от това? Голям праз, нали?
Но пък, когато ядрото, когато средната част от тялото е здрава, аз това съм се опитвал да го обясня на някои от момчетата, по-малите в залата. Единия ме питаше, защо мога да тичам на толкова бърза скорост и с наклон и там с не знам си какъв процент на пътечката. И аз му казвам, защото аз преди това направих упражненията за корем. Да. И сега аз в момента, в който започва да ми се уморят краката, аз тягам пресата и леко се накланям напред и продължавам да тичам. Като се умори средната част на тялото, пак прехвърлям тежестта надолу към краката и продължавам с тях. Аз мога да тичам много време точно заради това нещо. Когато средата на тялото е здрава, това пак помага за всички други упражнения. И държи и кръста. Значи за Strong by Science реално е създадено от два мои колеги, Данчо и Коцето, Коцето, за който ти казах, че е мой ментор и треньор. 2017-та. Малко след това се присъединих и аз и още едно друго момиченце, с която беше, ние четиримата всъщност бяхме екип. Аз изначално водех физически, всичките водехме физически тренировки в залата. Впоследствие аз казах на, аз искам да се отделя, да не вода вече в залата и да си стана изцяло онлайн треньор в Strong by Science. Който пък в последствие започна да се занимава повече с научната част и да ни помага, нали. Решихме да направим и това с академията. То тръгна много интересно, защото започнахме да търсим нови треньори, понеже почнахме да се разрастваме. И видяхме, че има липса на познание и на кадри, нали. Сформирахме тази академия. Първите две академии, Strong by Science, бяха безплатни реално. Просто ни трябваха треньори, които да дойдат и да ни помагат. И в последствие, в момента, даже сега академията е регистрирана, получават се дипломи, които ти дадат правото дори да работиш в чужбина, нали, вече е платено и си се превърна в изцяло друга част, друга услуга от, нали, това, което правим. Представили сте си в началото, че така, по такъв начин ще се разрасне? Ами, защото не, това точно вече така, е нещо сигурно много сериозно. Много е сериозно, да, много е сериозно и е много хубаво, защото в основата седи това, че желанието да помагаме на хората на първо място да бъдат по-здрави и да им даваме повече знания как да го правят това нещо. На мен много ми хареса втората част от заглавието By Science. By Science, защото да, всеки може да е в наши дни да изкара един сертификат по бързата процедура, че вече може така да е инструктор, да провежда някакви тренировки. Но когато виждаш, че хората обосновават всички факти и аргументи, които предлагат, ги обосновават научно. В случая той явно извършва основно бекграунд работата, което е непосилен труд. Ми просто той завърши ядрена физика и просто обича да чете. Много на него му харесва, му разбираш, и толкова много да му харесва това да го прави. Мислята ми, че това е много важно. Тази втора част, By Science, е много важна. Много е важна, защото има изключително много информация на днешно време и по-скоро дезинформация, такива глупости се пишат в интернет, тъпотия, нали? То такива неща вече измислят някакви диети, дето и тренировки и неща абсолютно излишни. Хората са толкова, объркват се в един момент. Значи аз имам, идват трениращи при мен, мои, които толкова неща са правили, през толкова неща са минали, нищо не са успели да го задържат за дълго време, просто защото то няма как едно такова нещо ограничаващо да работи за дълъг период от време. В тази връзка, още в момента, в който споделих на мои приятели, че ти ще ми гостуваш, те казаха задължително да те попитам за въпросната кето диета. Моля ти се, нека ти обичаш, обожаваш да развенчаваш митове. Дай, моля ти се, нека да го обсъдим това веднъж и завинаги с въпросната кето диета, защото според мен страшно много хора си навредиха здравословно заради това нещо. Казвам нещо, защото за мен не е реално. Всички ме питат как така ти по принцип всичко изпробваш върху себе си, щом не си я пробвал, значи не можеш да говориш. Ма как ще изпробвам това нещо върху себе си? Аз да не съм луд. Еми, за съжаление, доста хора експериментираха със себе си. Не искам да отричам напълно, но за мен това нещо не може да работи. Да, съм малко по-крайни, съжалявам. Не може да работи в дълъг план. Едно такова нещо, което спира цяла една група макронутриенти от менюто, е изключително важно, въглехидратите, които толкова хора натемосват, нали, че едва ли не от въглехидратите се пълне. Еми, не се пълне от въглехидратите.
Пълне се от количеството храна реално, което ти приемаш, да, физика. Веднага се намесвам да кажа. Въглехидратите, не може да си мъж да направиш тежка, здрава тренировка без въглехидрат. Изключително важни и много жени ги пренебрегват. Много жени, именно затова според мен стана толкова популярна и тази кето диета, защото там знаеш, основно мазнини се ядат, но това не е за всеки. Това е абсурдно, е толкова масово, хората се връзват на това нещо, получават някакви резултати, естествено, то няма как, защото индиректно, реално те правят калориен дефицит, защото изключват изцяло една група нутриенти, нали, макронутриент, какъвто са въглехидратите. Постигат се някакви резултати, но те са много временни. Много временни, защото няма как ти да го спазваш това нещо за дълъг период. Се върнеш, да, към обикновеното си хранене, ти даже имаш не баунсинг ефект, ми не знам какъв. Ужасно е. Двойно и тройно по-зле става. Ужасно е, защото тялото започва да реагира мимолетно, почва да задържаш вода и веднага пак почва да се здрожиш. Ето ганите въглехидрати, знаех си, аз не трябваше да започвам, трябваше си да спазвам кето диетата и така нататък. Факт е, че има някои хора, които те обичат да си ядат повече мазнини, не им трябва въглехидрати, окей си им е. Но това са единици, това не може, не е за всеки, е изключително крайно. Както и всички останали такива диети, които са модерни, нали, 90-дневни, на баба ти фърчилото вече. От всеки, аз между другото... И ти се изнерви. Ама не изнервям се, защото аз между другото не е да не съм попадала в капанчето. В смисъл, ясно си причинява такива неща. Да, защото за да отречеш нещо е добре да го опиташ, за да видиш работи ли или не. Да. Пробвала съм го и това, не е точно истинското кето, много близко. Дълго време се страхувах от въглехидратите, за мен те бяха дявол, как аз не, ще кача веднага, нищо такова няма. Толкова са полезни, толкова ползи има за тялото, толкова е важно да ги включваме. Казвам ти веднага какво правиха китайките, баща ми прати клип, те преди Олимпийските игри бяха на лагер в Окаяма. Японките. Японки. Сбърках, да, в Окаяма. И той ми каза, японките се хранят предимно с ориз. Да. Само, че как? Прави тежка тренировка. Ама тежка тренировка. 2 часа и половина, 12 борби една след друга, после още не знам какво набиране, комплексни упражнения. Отива след това, само сменя тениската и отваря кутията с ориза. Изяжда ориза. Отива, измива се, изкъпва се и се връща да тренира. Да. След още 2 часа и половина прави същото нещо. Така че, щом олимпийско ниво спортисти са осъзнали, че това е нещо, без което не само, че е положително, а не може без това. Нямаш откъде си изчерпиш толкова енергия. Ама не и защо се лишавам от нещо, което е толкова вкусно? Аз това не го разбирам. Няма логика. Реално аз и това, което, нали, казвам и на моите трениращи, още при първата ни консултация, при първия ни разговор за храненето, няма да имаш забранени храни. Няма храна, която да е забранена, която да е мечтата. Лоша, която... Ама не, то е така, наистина е така, смисъл, аз дори докато съм била на по-така ниски калории, дефицитни, нали, за да достигна до по-нисък процент мазнини, защото ми беше интересно да видя какво мога да постигна с тялото си, нали, докъде мога да стигна. Дори тогава не съм спирала да ям шоколад. Не съм спирала да ям захар, не съм спирала да ям сладолед, пица, неща, които, нали, естествено били са в по-малки количества, но никога не съм спирала да ги ям. Сега вече се сипваш част от аудиторията, че идваш с преса и говориш за пица, това няма да ти го простят. Не, аз обичам да се храня. С огромно чувство за хумор, огромна доза чувство за хумор го казвам. Обичам много да се храня, обичам храната и за мен храната, освен че ти носи нутриентна информация и ти дава здраве и сила и енергия, за да си жив най-малкото, нали? А тя е удоволствие. Съгласен си, нали? Мисля, храната, ние сме толкова, хората сме много емоционални същества. И когато ти забраниш на някой да яде, бе, ти край са повече, тук няма деш никакъв шоколад, няма да деш никакви такива неща, които са ти любими, защото те са вредни, разбираш, и няма нищо да можеш да направиш, ако ги ядеш. Това са пълни глупости. Това въобще не е така. Не само и това почва да влияе и психологически на хората и те започват да се натоварват. Това им се превръща в някаква фикс идея. И ти мислиш в един момент само за това нещо. Mm-hmm. Какво не може... Ти не можеш да се съсредоточиш върху тренировката, върху важните защото мислиш за това какво не можеш да ядеш.
Много е, много е зле положението. Аз много, имам много момичета, основно са, нали, жени, които са с жестоки хранителни разстройства. С жестоки, говорят и от сорта на... по-рядко е анорексия, но, нали, булимия, орторексия, всичките тези, които са преяждания, нали, бинджове, жестоки бинджове, именно поради това, че примерно са отиши при някой треньор, който им е дал бодибилдърска диета, която е за човек, който иска да се явява на бикини и фитнес състезания или има такива цели, нали? Това е една обикновена жена, да ти викаш с две деца, примерно, или някаква друга. Как може да тя ще го направи? Деца вика, нали, ще намери силата, ще намери волята. И след това, това ти остава травма за цял живот. Не е как страх да яде. Как се справиш с такива случаи, в които аз съм... имал съм така контакт, отношение с момиче, което стигна до такава крайност, mm-hmm. и беше тотална развалина. Жестоко е. Как успяваш да я убедиш, че това, което казваш, че може да се храни с всичко, че може да си позволи да яде шоколад, пица и така нататък, как го вменяваш това нещо? Това е... Щом го правиш, ти си, не знам, трябва... Не е сертификат ми, не знам какво трябва да получиш, защото тези хора са твърдо убедени, че живота им няма как да се случва, ако си хапнат едно блокче шоколад. Да, много е тежко. Как го правиш това нещо? Ами, първо, аз съм завършила нутрициология също така, към едно канадско училище, нали, отделно Софийския университет имаше такава специалност. И не съм завършила психология, но някакси хората много ми се доверяват. И явно имам някаква такава сила, с която успявам да достигна до тях и ми споделят и много лични неща. И когато веднъж ми се доверят, не ги натискам. Не ги натискам прекалено бавни, малки стъпки. Реално това е едно от основните правила и за изграждането на навик, да започнеш с малките стъпки. Да не го хвърляш човека директно в другата крайност. Малко по малко, по малко разговори, комуникация, много обратна връзка. Имам няколко случая на момичета, които са се оправили, оправили са се изцяло и нямат никакви, нямат проблеми вече. Ядат си всичко, не бинджват, нали, не преяждат много рядко, ако се случи, нали, после знаят как да компенсират, нали, продължава си нататъка. Нали, то е едно такова нещо, малко или много го, Жорко, то ти остава, остава ти в съзнанието, но може да го преодолееш, можеш да стигнеш до ниво, в което да си заздравиш връзката с храната. И това е много така, ми вдъхва увереност, че може да се направи наистина. И че човек, когато има волята и желанието, и когато има кой му подаде ръка и да му помогне и да е до него, с него в такъв момент, нещата се случват наистина. Но не трябва да се пресира, не трябва да се пушва, не трябва да се обвинява, не трябва да има агресивния подход, който много от треньорите прилагат, нали, обидите, ти за нищо не ставаш, ти няма да мога да свалиш. Не, това нещо не води до резултати. Грешно е. Корено различен е моят подход. Моят подход е с разбиране, с емпатия към човека и това мисля, че наистина е ключето към това хората да успяват да постигат тия резултати, които постигат с мен. Има много примери. Много примери вече и даже днес един трениращ ми писа, че съм го вдъхновила да направи нещо, което не си представя, че ще направи. Нали? От един мой пост просто е прочел и така. Това е... Аз ти казах, че влияеш така на хората, наистина. Това е нещо, което не можеш да обучиш някой да го прави. Не, или той го има, отвътре. Или аз винаги съм искала да бъда. Аз, откакто започнах да се занимавам с треньорство, целта ми беше аз да съм такъв треньор, защото аз търсех такъв треньор за себе си и не намирах. И просто исках да стана това и продължавам да се развивам. Аз не смятам, че знам всичко и че съм научила всичко. Затова продължавам да съм и част от Академията на Strong by Science. Всеки месец имаме лекции, изпити. Имаме си група, в която си пускаме през два дни въпроси, преговаряме неща, които свързани с хранене, с тренировки, важни неща, които нали, не може да знаем всичко, но учене и четене. Смяташ ли, че все повече хора осъзнават, че имат нужда от професионалист, когато се заемат с нещо подобно и отговорно? И не са... Защото преди всичко беше на принципа... Тя ще ми каже. Да. Това русто момиче ли? Какво ще ми каже? Виж, тя 50 кила. Какво ще ми обяснява на мен? Нали, това нещо, според мен, с течение на времето,
хората израснаха, сякаш вече са готови за, както и за посещение при психолог, защото сподели да. За психолог. Преди да отидеш на психолог, беше поглеждано от хората, като че си, си чалнат, да, че нещо ти има, нещо си сбъркан. Да. Може би малко по малко осъзнаваме, че хората имат нужда от професионалист, че ти не случайно си с този сертификат, да. Че не може да дойдат при мен и аз да им кажа, да, аз бях три поредни нощни смени, после работих два пъти по 20 часа и днеска съм тук в залата без да пия вода и да ям, защото това унищожава всичко, което ти се опитваш да направиш. Да, абсурд. Затова е добре хората да имат професионалист на среща си. Аз мисля, че даже не само една такава инициатива Академия трябва да има, да имате много последователи в това отношение. Ами, дори да... приеми ги като конкуренти. Нека да имате такива конкуренти. О, да, ма разбира се. Конкуренцията е здравословна в това отношение. Колкото повече, толкова повече в случая, защото много имат нужда хората от това нещо. Хората нямат нужда толкова от доктори, от всичките тия тъпоти, всичките лекарства, дето ги рекламират направо. Аз спрях да гледам всякаква телевизия, нали? И това е една от причините, защото ама как може всяка втора реклама да е за лекарство, да си прочистиш черния дроб, да си прочистиш, не знам си какво, да си прочистиш мозъка, детокс. Това са таки толкова излишни пари хвърлени на вятъра, толкова загуба на време. Значи нашето тяло е съвършено, организма ни е съвършено е създадено и само малко трябва ние да му помогнем. Основните неща, кои са ти? Да не спираш да се движиш, да тренираш, каквото и да е. Не е нужно да ходиш в фитнеса, може да правиш много и най-различни неща. Просто да се движиш, да се храниш разумно и да се храниш с всичко, не да си поставяш някакви, това няма да имам това, защото е вредно, но да внимаваш просто с количествата, да имаш от всичко и съня. Съня, почивката, толкова е важен. И ние какво правиме? Нищо от тези неща не се случва. Много резултат. А искаме резултат. И какво ще стане? Сега си намериме на вълшебно хапче. Цък, пиеме го и вече вау, избухваме, нали? Стават магически неща. Няма такова хапче. Няма. Хапчето е постоянство и ето тия, това са ти основните добавки. Тренировките, нали, движението, храненето и съня. Как успяваш да си набавиш, да речем, пак се връщаме, например, с майката с двете деца. Да. Може ли, ако няма достатъчно време да се храни, получавам много такива въпроси. Добре, вие казвате, окей, ще се храним здравословно, обаче аз днес съм работил 12 часа, имах само 20 минути пауза. Това, как се справяш с такива ситуации? Това вече не е толкова лесно, защото ти в рамките на едни, да речем, 8 часа, плътно 8 часа, имаш само един прозорец от 20 минути. Значи трябва преди и след това да е основно акцент, щом не може да е по време на... Имала съм доста такива случаи, все повече и повече хора ангажирани с семейства, с много ангажираща работа, много стресова. Имах един такъв наскоро даже мой трениращ, просто го карах всеки ден да прави по едно упражнение. Само по едно упражнение и да планира. Значи, Жорка, планирането е едно от основните неща за изграждането на навик. Защото съгласиш, че когато ти имаш тя в главата, искаш да живееш, да си по-здрав на първо място, искаш да постигнеш някакви неща, не разполагаш с много време, имаш много стресово ежедневие, но винаги може да намериш ни 5 минути или 10, да кажем, максимум. За начало, просто стартираш с малкото, то в последствие си се нарежда и ще дойде, нали? Вкарваш си го в графика, планиране, това е. Ще тренирам, не ще направя 5 лицеви опори, в еси колко часа, нали, деня също и място къде ще ги направя. И това си го вкарваш в графика. Просто става, разбираш, когато го планираш и когато знаеш, че ти или ще го правиш всеки ден, ако е едно упражнение, или ще правиш примерно 4-5 упражнения, ще знаеш, че те ще са ти за в рамките на 15 минути, ще ги правиш през ден. Имам няколко такива случая с хора, които много ангажирани, много стресови. Получава се. Получава се с планиране. Само
това е. Защото така както в графика си можеш да вкараш поредната среща, поредна среща, нали, на която трябва да отидеш и поредния проект, който трябва да изпълниш, така можеш да вкараш едни 15 минути, в които да си направиш упражнението. Започвам от 5, после 10, сега 15. Да, не, но много зависи. Наистина може и с 5 минути, може и с 5, но имах такъв трениращ практикално скоро, той буквално делеше по 5 минути всеки ден, правеше лицеви опори. Само лицеви, направих му табличка, в която да си отбелязва датата, на която е правил, с прогресия. Прогресията, нали, прогресивното натоварване е доказано един от най-добрите начини за стимулиране на мускулен растеж. И със всеки ден правеше с по една лицева повече. На края на първия месец, който така направихме, който знахме, че ще му е по-стресов, той беше направил порядъка на някакви хиляди лицеви опори, смисъл, и се чувстваше толкова добре, толкова си чувстваше на помпа. Гърдите основно, естествено, нали, там се включват като мускулна група, но му беше готино, че беше правил нещо и това пък го стимулираше да си спазва и храненето, нали, да яде повече протеин, който е, нали, също много, много важен. Всичко е навързано, всичко е една поредица от неща, които трябва да изпълниш, за да може да... Плюс това е доказано, че хората най-много се мотивират, когато свършат нещо, когато имат поставят си цел и я изпълнят. Действието, това е. Да. Предприемеш ли действие, колкото и малко да е, то... Защото много, много може да говорим. Тук му ти разтягам око ми, аз съм това, ще направя това, ще направя това и нищо не, да не се случва. Празните приказки на никого няма да се отползва. Действието е най-важното нещо. А кое е нещото, кое е най-големия негатив от това, че някои тренировките са онлайн? Все пак ти нямаш пряк контакт с човека. Не да го нахокаш, както ти казваш, да му кажеш хайде, хайде по-бързо или диги малко повече таза. Но пък така можеш да следиш много добре и скъсва абсолютно всичко, което те правят. Да, но всеки носи отговорност за себе си. И в крайна сметка този човек е дошъл при мен, защото той е усетил нуждата и има желанието да направи нещо за себе си. И аз няма как да съм 24/7 часа с теб, дори ти идваш физически в залата да тренираш при мен. Аз мога да кажа, че дори сега работейки онлайн с хората, имам повече връзка с тях, и повече си говорим и повече комуникираме, отколкото преди, когато съм била физически в залата и те са идвали три пъти в седмицата и сме водили тренировки. Нали? Защото аз сега ги проверявам, имам си ремайндъри, съм си сложила за всички, с всеки един поне веднъж в седмицата се чувам, мале, говорим. Как се справиш с това нещо? Схема? Планирам. Планиране. Планирам, да. Всичко ми е в графика, всичко си записвам, за да не забравя, защото за мен е много важно да човека да усеща, че има моята подкрепа и че аз съм до него в това нещо. И така, чуваме се поведнъж в седмицата, 15-20 минути, имам съм разговори и по час. Значи, преди около месец ми се случи, на моя тренираща беше изпаднала в сериозна криза. Екзистенциална, буквално. Много зле беше. Много зле и ми пише, нали, и аз викам, можеш и сега да говориш, веднага да се чуем, нали, не се живявам, пак казвам, като психолог или доктор. Поговорихме си, един час говорихме, след този един час се на друг човек. Тя беше толкова, значи, вика, благодаря ти, вика, аз трябва да почна ти плащам тук и за психолог, нали, защото част от треньорската услуга тя е и това ти да можеш да разговаряш с човека на среща, да си му и като психолог, нали, да го разбираш, не само да го натискаш. Това може би даже по-важно понякога, отколкото другото. Да, но емпатията, разбирането, че той в момента днес искам да тренирам, искам, обаче не мога, просто няма как добре, ще направиш утре, но утре ще направиш с едно повече. И, нали, той мотивираш, надъхва се и го прави на следващия ден, намира начина. И когато ти усещаш подкрепата на треньора по този начин, а не той да те нахоки да ти каже, ти бати букук тук, за нищо не ставаш. Да. Къде си ми дошъл, нали? Не му се занимавам с тебе. Ами го подкрепиш и аз затова имам хора, които вече работя с тях, и то онлайн, от 3 години. От 3 години и не спират. Не спира, смисъл, те вече нямат нужда толкова да се вика. Аз видях, че имаш страхотни резултати. Ти пак не парадираш с тях, но хората ги споделят на твоята страница, в твоите профили. Как така да се чувстваш, когато видиш, че някой, който е бил едва ли не, както казваш, в отчаиващо състояние? Еми, много ми е хубаво. Даже ти се леко не съзих очите. Много ми е хубаво, защото им помагам да са по-здрави.
И ти като видиш, че си помогнал на този човек, то ясно, че работата трябва да се свърши и трябва да се свърши от човека. Нали? Аз не мога да го направя вместо тях. Аз мога да им дам всичките си познания, време, да им отдела, да им давам съвети постоянно, но те вършат основно работата. Обаче, когато така знаеш, че си помогнал, за да бъде свършена тази работа, е много мотивиращо. Е много направо, супер се чувствам, супер. Защото нали, много от част от това, което докторите трябва да правят за нас, нали, не се случва. И примерно хора, които с инсулинова резистентност, с тия тежките диабети и заболявания такива, които идват основно от това, че са много килограми на нормено тегло, ти не можеш да си представиш колко е готино, като те ми пращат изследванията и тест. Толкова подобрени параметри, толкова хормоните се нормализират, всичко се нормализира. Хормони и всичко е цялостно усещане за себе си. Много от нещата, които хората бързат да вземат най-елементарните хапчета, както ти казваш, за това, се оправят с тренировка и с правилно хранене. Просто свалят килограми, влизат си в норма и всичко се нормализира. И това е един от най-големите митове, който ми се развенча преди известно време и в моята глава, че всъщност че хормоните са проблема за това да дебелеем и да не сме добре. Не са хормоните проблема. Хормоните в момента, в който човека започне да сваля килца и започва да си влиза в нормалните за него, веднага се нормализират. Веднага просто резултат е. Аз това казвам, че тялото ни е съвършена машина. Сама по себе си е толкова добре измислена и да се детоксикира, и да се развива, и да се пречиства, и нали, все пак има и процеси, които са необратими, какъвто е примерно старението и така, но можем да го забавим и можем да се чувстваме дори в старостта си много добре. Има толкова вече примери на хора на по 70-80 години тренират с някакви тежести, штанги дигат. Доста по-добре от 30 годишни. Да, между другото. Да. Което, нали, вече... Каза, че за бъдеще, че няма да спираш да се развиваш, каква цел си поставяш сега за бъдеще? Да речем, ако си покрила това, което досега си искала да изпълниш, каква е следващата стъпка? Следващата стъпка, реално, тя пак е вързана с дейността, която развивам. Искам да достигам до все повече хора. На все повече хора да мога да помогна, нали, които да им предам знанията си. И те да могат това нещо да го поддържат в дългосрочен план. Не съм си мислила за някакви грандиозни проекти. Идеята ми е към момента поне на това ниво, на което съм, нали, да развивам все повече познанията си, които имам и по отношение на храненето и на тренировките, и да продължавам да помагам на хората. Това ми е основната цел, да мога да им създам и да им вдъхна и на тях усещане, че те могат да се справят сами. И аз да съм примера, да им давам пример със себе си, нали? Practice what you preach. Какво, да, а какво би ги посъветвала сега по празниците? Това, което всъщност бяха голяма част от въпросите. Да, и по празниците бих ги посъветвала първо да наистина да се насладят на тези празници, да се забавляват с приятелите, с семейството си, с близките си. И просто, ако говорим за празнични трапези, които те са много в момента, да се опитат да не преяждат. Да се опитат да не преяждат, да си вземат от всичко, нали, да не седат като наказани на масата, нали, така осъдни бе, аз тук това няма го ям, защото много въглехидрати има тук с тия сърми. Вяра каза това да не такова нещо няма да чуеш от мен, аз никога не казвам няма да ядеш това. По-скоро мога да дам съвет как да се справят, нали, да не преядат на празничната трапеза. Един от начините просто като едат малко повече протеини, малко повече фибри и течности. Храни, които са с реално ниска енергийна плътност. Протеини защо? Защото протеина реално ти е най-хранителният от макронутриентите. Ти го знаеш това. И той е метаболитно неактивен, което значи, че като хапваш повече протеин, организма има нужда от повече енергия, за да го обработи. И само е така, сега както си седиме тук с тебе, яли сме повече протеин днеска. Между 80 и 100 калории се горят, без физически да правиш упражнения нещо, нали? Което е една от положителните функции на протеина, но той е научно доказано и той е най-засищащия. Просто да дадат малко повече протеин през деня, нали, ако да кажем вечерта ще празничната вечеря,
да си направят протеина, да си хапнат малко храни по-богати на фибри, нали, някаква по-такава салата, която ще е с ниска енергийна плътност, нали, но пък ще им даде усещането за пълнота. Да, ситостта ще дойде от протеина, защото той е най-засищащия, а по-скоро усещането за пълнота ще дойде от по-голямо количество зеленчуци, нали, които са по-обемни и плодове. И вече вечерта просто няма са толкова гладни. Няма да ми се яде толкова и ще си вземат по-малко. Голяма част от хората, които ми задават въпроси специално за храненето, ме питат къде да сложат месото. Къде да е в самия ден, къде да го поставят като време, период от деня. Някои от тях казват, че хапват месото на обяд, за да може да се разгражда по-дълго време и да имат енергия за по-дълъг период от време. Само че други са категорични, че се яде вечер преди лягане, за да може да се разгражда, докато организма е в пълен покой. Да не пречи на дейността им. Някои от тях се чувстват прекалено сити и не могат да си вършат ежедневната работа. Оттам идва и въпроса за прословутите дълги периоди 12, 16, 18 часови на фастинг. Какво е мнението ти по тази тема, защото това стана много модерно в последните 2-3 години с фастинга. Включително ОМАД диети се правят с едно хранене на ден, включително и 2-3 дни абсолютен само с вода и с течности. За мен част от тези неща правят ги и момчета, които идват при мен в фитнеса. Не можеш да искаш да направиш тежко натоварване и да си на третия ден без ядене никакво, само с течности. За мен, аз винаги казвам, че това е вредно, само че имам специалист тук и затова питам него. Като цяло, фастинга е една от добрите стратегии за индиректно човек да намали калорийния си прием. Но, както ти каза, ако правиш тежки тренировки, аз лично не го препоръчвам. Не препоръчвам, особено на начинаещи, нали, но и дори за напреднали, да тренират съвсем нагладно, защото на мен лично ми се случва припадъци, ниска кръвна захар, някои хора се стресират от това, спират да тренират дори. Не е окей, нали, от тази гледна точка. Иначе пак е спрямо личните предпочитания. Аз също съм пробвала фастинг. При мен това нещо не дава много резултат, да ти кажа, защото не че закуската е най-важната част от храненето ти, нали, за деня, както пак и това е един от другите митове, но просто е хубав човек да хапне нещо преди да тренира. При всички положения, дали ще е протеин, дали ще е някаква друга закуска, която обича да си прави. Не смятам, че това е някаква, нали, супер стратегия и начин, по който хората всички трябва да го спазват. Но си има хора, за които това нещо работи. Аз за които мисля, работи. Пак е индивидуално до организъм. Индивидуално е много наистина. Защото, а и също до това в какъв период се намираш. В каква. Дали си натоварен през този период, дали не си, дали последните няколко дни си имал възможност да спиш или не, да възстановяваш или не. Имал съм случаи, в които отивам на тренировка непосредствено, може би половин час след като съм се хранил и съм се хранил въглехидратно, а не просто с салата или с нещо. И правя много хубава тренировка. Имал съм случаи, в които след като се нахраня, кръвта слиза в стомаха и не мога да се мръдна след това. Да, то така, тук зависи количеството. Може би зависи не само количеството, а и в какъв период си в този момент. Нагладно съм тренирал, когато съм бил състезател и не съм имал никакъв проблем с това. Ставам, пия кафе и отивам да тренирам. Да, пак е много, много индивидуално. Наистина си имам дни, в които не се чувствам гладна сутрин. Пия си кафето, отивам и си правя тренировката, нали? Аз дълго време дори не съм кардио, почти не правя, нали? Това, което аз много обичам да ходя. И вървя на пътеката, нали, когато е много студено навън, или просто си правя крачки навън. И това е най-лесното нещо, което повечето хора могат да направят, нали? С ходенето и най-естественото. Най-естественото, което ни е заложено у хората, да просто да ходим, нали, като начин на движение. Иначе за пропускането на закуската, за фастинга, нали, пак да се върна, не е за всеки тази стратегия. Да не говорим, че понякога води до преяждане, защото ти изгладняваш много, след тренировка може много да особено след кардио. Особено на това ОМАД с едното хранене, хората се унищожават от ядене. Аз съм ги виждал как на едно ядене, ти на едно ядене можеш да изядеш, да приемеш
Много-много калории, много хиляди калории. Да, то зависи от храната, де, защото а ги изяш от броколи, от карфиол и от такива неща. И то такива варенички, нали, леко сварени. Колко можеш да изядеш? То ще се поддуе корема, нали? Yeah. Но има храни, които доста лесно можеш да си прекалиш с тях. И мои трениращи и такива, съм гледала даже по-известни треньори, нали, извън България, които са изяждали по над 5-6 хиляди калории на хранене, което това е супер много. Но просто храни с много, много висока енергийна плътност, от сорта на фъстъчено масло, примерно, и някакви такива, които може да изядеш много от тях, без да се усетиш. 6 хиляди калории. Това ми е за два дни храна. И ми после, да, да, между другото, на мен е малко за повече. Да. Но индивидуално е. Има си хора, които те са си супер с фастинга, може за дълъг период от време да си се справят с него, успят да си поддържат тегло. Аз слушах един гост при Джо Роган, аз обичам да слушам Джо Роган. Джо Роган, да. Той е една от причините въобще да искам да правя това, което сега правя. И той каза, че дори по този начин си пречиства организма, човека изглеждаше в много добра форма, не мога да се сетя как се казваше, и казваше, че единственото, което прави помежду храненията, са протеинови шейкове, но той не ги брои за хранене. Да. Той ги брои за къмтечностите, което аз не съм много съгласен, защото в един протеинов шейк може да събереш доста калории. Зависи как си го направил. Реално има тея прахчетата, протеина на прах, който е около 100 калории, нали, една доза. И ако го разбъркаш, ако го раздюркаш само с вода, почти нищо не е 100 калории. Така че, но пак, аз не го причислявам към хранене точно, защото ако е хранене, вече трябва да си добавя, да кажем, някакъв банан, някакъв плод към него, увесени ядки и тогава вече си става хранене. Ако е само протеиновата пудра на прах, чист протеин говорим, да, може да се сметне, че не е точно, нали, хранене, по-скоро нещо междинно. Но пак си ти дава стойност, пак си дава калории, нали, малко или много, не си само вода. А за месото, ти как би препоръчала да се приеме по средата на деня, когато има много време преди и след приема, или късно вечер? Да се приеме както човека му е вкусно да го направи, няма никакво значение кога го приемаш, нито пък и въглехидратите. Защото много хора страдат и от факта, че не страдат, ами това е един от митовете реално, че след 6 часа не трябва да се яде нищо, защото вече всичко почва да ти се лепи. Аз мисля, там, че където хората най-не искаш. Вече отдавна не вярват в това нещо. Охо, има си вярват? Много. Не мога да има си много, много хора си вярват все още в това. Въпросът е, ти вечер преди да си... Мен ми се случва и дни, в които буквално половин час преди си легна вечерям. Но, нали, на мен не ми пречи това след това на съня. А ако има хора, които това ще им попречи да спят добре... Ако си лягаш в 6 часа, да ти кажа, имам такива моменти. Не, аз не се шегувах, като ти го казах. Случи ми се тук за първи път тази година, на два пъти си легнах към 6. И си спа? И сутрин ставам в 4:30, да я... Трябва да ме простреляш, за да спя 6 часа след това. И аз така си мислех, ама най-редовно си лягам към 9:30, това ми е часа. Аз просто заспивам, разбира, заспивам буквално. Завиждам ти, благородно. Еми, на мен това ми е така от години, аз не съм си го наложила, нали, да кажеш. За месото отговорих ли ти само на въпроса? Не. До вечерта стигна, каза, че понякога се случва и половин час преди лягане. Да? Така, спрямо човека е. Има си хора, които си обичат да си ядат месо, могат да си ядат и на обяд, могат да си ядат и вечер. Няма никакво значение. Няма никакво значение. Така, че заради периода на разграждане беше въпроса. Не, няма отношение това нещо за това колко време ще се разгражда или пък за наболния, така наречения наболен прозорец, който е, нали, там пък след тренировка. Няма значение. Когато ти се яде месо, яш си месо. Когато ти се яде въглехидрат, яш си въглехидрат. Или просто ги съчетай двете. Не мога да не те попитам и друго, което също бях попитан от нашите зрители. За хранителните добавки. Да. И докъде, къде ти намираш границата между позволени и забранени? Защо някои от тях спадат към забранените? И какво още имаше като въпрос?
специално за креатина и за протеина, защо според теб са двете добавки, които може би най-широко мащабно са залегнали в програмите на мъжете трениращи. Аз мисля, че и на голяма част от жените също, които търсят голям резултат. Да. Ами, за добавките повечето от тях са, особено така наречените фитнес добавки, абсолютно пари на вятър. Много се радвам, че има някой да го каже това. Ами... Съжалявам, че го казваме, ако някой се обиди. Не искам никой да обиждам, включително марки, които аз уважавам, нали, правят добавки, които абсолютно няма никакъв смисъл в тях. Нали. Те няма да ти навредят и няма да ти помогнат за това, което се предлагат. И реално ти даваш едни пари, без да има смисъл да ги даваш тези пари. Нали. Това са и в така наречените фетбърнери, бустери и всеки такива неща, които толкова тая индустрия за милиарди, такива пари се изкарват. Тези неща не ни трябват на нас. Реално протеина и креатина като добавки са двете така наречени фитнес добавки, които най-много си заслужават инвестицията. Не за друго, ами защото ползите от протеина са много, а хората много малко успяват да си го набавят от храната. При вас, мъжете, може би е малко по-лесно, но трябва да ти кажа, че много от жените, с които работят, едат при мен изключително малки количества протеин се едат. Малки, а той е много важен и много са причините, но нали, основните причини са, че той е един от най-хранителни от нутриентите. Нали, е изключително важен за това не само да градим мускулна маса, но нали, както и другите нутриенти са важни, естествено, но протеина просто е на върха. Много, много е хранителен, а много хората го пренебрегват. И затова тази добавка протеиновата много може да помогне, когато не успяваш да си го набавиш от храната. Не само при вас, мъжете, но и при жените. Или когато протеиновия синтез е на много високо ниво, а ти не добавяш достатъчно протеин. Тоест, ти имаш предпоставките да нараснеш физически, само че не го правиш, защото протеина го няма реално. Да, и не дояждаш на протеини, нали? Това не подпомага, а реално протеина са тухличките в тялото, като тялото е къщичка, нали? Протеина са тухличките. И когато ти даваш достатъчни и добри количества, мускул има стимул да расте. И другия стимул, нали, съответно, вече са тренировките. Но протеин е много важен и затова тази добавка аз я препоръчвам. Имам няколко марки, които нали, така са ми по-любими и ги предпочитам. Може да ги кажеш, тук можеш да кажеш абсолютно всичко, каквото искаш. Това не е телевизия. Да, ми, не знам дали има много смисъл. Като цяло, повечето марки предлагат добри качествени протеини. Аз си пия класическия Whey, който е. И малко на тази тема съм вече толкова вряла и кипяла, толкова много видове протеини съм изпробвала. Дори аз го ям сух. В смисъл ям го. Не го пия. Не си го разтваряш, не си го. Не, просто така си го кусам. Страшно ми е вкусно. Аз имам приятел, който си го слага в увесените ядки. Да, всякакви варианти, но аз много малко хора познавам, даже по едно време си помислих, че нещо ми става, защото наистина от буркана така и то става на дъвка, не знам дали си пробвал. Разкрихме тайната на пресата. Ама знаеш колко е вкусно и то понеже шоколадов, нали, това ми е най-любимия, отскоро започнах много и така ягодка започнах да харесвам, но на шоколадовия просто и то може като заместител на сладко да си правиш. Имам и много рецепти даже съм изпробвала с протеин. Така че тази е добавката, която си заслужава. Иначе за фетбърнерите съм водил безмилостни там спорове и битки, че това е може би най-безмисленото. Безумно. Да не говорим пък за останалите детоксовете. И тези бустерите, които преди тренировка ще ли да ги дигнат и спи едно малко кафе и отиви да тренираш със тара. Буквално, даже по-добре. Да. И чисто. Реално смисъл няма какво да стане. Кафенцето или зелен чай. Зеления чай също е супер. Люто. Кайен много помага, ама това може да си го сложиш и в, нали, не всеки може да е делото, естествено. Зелен чай или кафе, това е натурално и нямаш нужда от тия пари хвърляни на вятър. Наистина индустрия за милиарди, която защо? Просто... Защо ние нямаме? Сега си замислих, като ги изброяваш всички тези неща, че аз вече съм ги чувал и на английски. Защо ние нямаме един от вас, който да направи един ама здрав як канал, в който подобно на Clean X или подобно на Cavalier, Jeff Cavalier и всичките там много специалисти, него, да, или много на Panda, или на някой от тях. Защо някой не направи един такъв канал? Защото
нямаме човек към когото да има толкова висок кредит на доверие ли? Или защото никой не му се занимава с това нещо? Според мен това би било чудесно. Да, прав си. Не съм се замисляла наистина, аз понеже ги следа тези извън България, но ти си прав, че такова нещо в България може би би било наистина много полезно. Ама някой да се посвети изцяло на това нещо. Трябва да се посветиш вечерта, изцяло. Вечерта да е пак с оператор или с някой, който да покаже действително вечерята, която той приема, както е кавалер или както са някои от другите. Да, сутрин да. Като стане, наистина да се вижда как става и какво... И какво се случва, да. Наистина. Защото... Може би защото нямаме чак такава база от хора. Няма да има чак толкова гледания, колкото има в Америка, да речем. Не пак не е оправдание. Обаче. Не е оправдание. Не. Аз между другото по едно време имах подобна идея, нали, да започна си снимам повече храненията, нали, да си снимам ежедневието, един вид като влог да се случи. Но това нещо наистина изисква ти да му се посветиш изцяло, да. Защото тогава ще има и много въпроси и ще трябва да отговаряш на хората, нали, ще трябва наистина да се отдадеш. А пък аз реших, че искам да се отдам на моите трениращи и да фокуса да ми е там и да мога да помагам по този начин. Но това е нещо, което наистина би могло да се направи, като да даваш пример. Просто. Аз мисля, че имаме страшно много хора с такъв потенциал, които могат да бъдат в тази роля. Да, има такива, въпрос на желание и на време, което... Не знам, може и аз да реша да го направя. Ако ти сега така ми подхвърли пламъчето. Не забравяй къде е възникнала идеята. А аз като се запаля за нещо и много после ме държи. Кажи сега съвсем сериозно, как успяваш да комбинираш всички неща, за които говориш, с отглеждането на дете, с ежедневните си? Как успяваш да го правиш това нещо? Изглежда като почти невъзможно и помежду другото да тренираш така, че да изглеждаш по този начин. Ими, то вече ми е част от ежедневието, тренировките, нали. Аз ако не съм направила тренировка, нали, както ми е по план, или не съм си направила някакво движение, аз се Денят чувствам добре. Е хикс. Ами, не че е хикс, как да ти обясна? Все едно не съм си измила зъбите. Все едно нещо просто ми липсва. И аз не тренирам всеки ден в залата, нали? Тренирам три пъти в седмица силово, отскоро започнах да ходя и на бокс, тренировки по бокс, които пак са ми три пъти седмицата, защото искам така малко по-бързо да напредна. При моя приятел Айрин. При Айрин, да, страхотен. Но и другия ми треньор, при който започнах също, искам да го похваля, да, и да, него, Илян Лалев, много добър. Много и той супер подход, нали. И през останалото време просто гледам да съм активна. Ходя, не правя кардио, правя много крачки. И това е нещо, с което, най-малкото нещо, което всеки един човек може да започне да прави. И другото, което ми помага, е наистина имам план за деня. Ставам много рано и това ми позволява да имам един по-дълъг ден, в който аз съм си организирала, знам в колко часа ще тренирам, знам в коя зала ще тренирам, къде ще ми е удобно, след това знам, че трябва да отида на пазарувам, след това знам, че трябва да сготвя, да почистя вкъщи, да помогна на детето, ако има нужда от нещо, да и направя и на нея тренировка, защото тя също има, отскоро има желание да прави тренировки с малките гирички, нали, отдалече подхождаме, тъй като ходи и на танци, това е основното в момента, което иска и професионално да започне да се занимава с това и аз я подкрепям. И така, докато стигнем до към 6 часа, където вече падат батериите и почивам си, активно гледам да почивам и да се наспивам, за да мога на следващия ден да започна от начало. А как се справиш с цялото това внимание насочено към теб? Защото освен всичко останало, виждам, че има и страшно много реакции по всичките ти профили. Има, да. Предполагам, че на ден трябва да отговаряш на огромен брой хора. Да се държиш достатъчно добре, дори с тези, които са далеч от възпитаното поведение. Ами в началото ми беше много трудно, като започнах да усещам това по-голямо внимание, основно от мъжка страна. Това имам предвид и аз, да. Беше ми много трудно, даже на моменти
неприятно, защото имах и много такива коментари, които аз не ми е това целта, нали? Аз искам да давам примери, искам да показвам на хората как мога да се грижа за себе си и да изглежда добре, а не да привличам мъжко внимание. Осъзнавам, че неминуемо това се случва. Старая се просто да съм максимално дипломатична, нали, който се държи уважително, отговарям, но не задълбавам. Просто много бързо приключвам и така, в смисъл, не е лесно, но приятно е да имаш вниманието, естествено. Предполагам, че няма жена, която да не се радва на подобно внимание. Със сигурност. Стига да не се прекрачва една определена граница. Да, когато не прекрачваш границата и държиш ниво и дадеш на човек от среща да разбере, че ти не желаеш такъв вид комуникация и ако той има нужда от твоята професионална помощ, като треньор, нали, винаги съм готова да помогна и да дам съвети и така, но усета ли, че нещата ескалират и отиват в другата крайност? Пожелаваш приятен ден. Просто пожелавам приятен ден. По някой път нещата продължават, нали, опитва се до момента, в който аз просто игнорирам, нали, най-лесния начин. Не чета, не симвам дори, изтривам и така. Нали, когато не поддържаш вниманието, то приключва. Кажи ми за леката атлетика. Това е нещо, което почти никъде не си говорила за него. Ао, ти откъде това го научи? Всичко знам. Ами, моята баба, на която аз съм кръстена, баба Вера, тя почина, за съжаление, тя е републикански шампион, спринтьорка била. И аз може би оттам ми дойде на мене музата и вдъхновението и започнах да проявих интерес. Отих самичка, нали, моите родители, аз като цяло не съм била много спортна дете. Това ми е много трудно да го повярвам. Да, между другото, наистина. Не съм спортна, не бях спортна, не обичах някакви неща. Дори физическото в училище ме дразнеше, тая народна топка, дето ни караха да я правим. А факта, че учителите по физическо възпитание, нали, не даваха много стимули тогава. Не знам сега вече как е в училище, но това, което разбирам от дъщеря ми, не са много по-различни нещата. По-скоро обичах да си чета, нали, малко по-така, да уча. И това с леката атлетика изведнъж избаба явно разговори и това, че тя ми почна да показва там някакви медали, тя после ги хвърли всичките, защото не й трябва ли. Много луда баба имах аз. И реших да отида да пробвам на Васил Левски на стадиона. Намерих си там, дори не помня как се казваше, треньорката. Дадох шанс, защото запалих се, нали, позже ми харесва, но спомням се един път, тя подходи много агресивно към мен, почна да ме натиска, защото видя, че имам някакъв потенциал, нали, носи си го. И аз просто отказах, просто не отидох след това. Някак си загуби ме. Жалко. Можеше наистина да се получи нещо. Сега така, като гледам отстрани, нали, някой път ходя на НСА, там правя разходки, правя съм си спринтове, нали, но спринта е моето нещо. Ако трябва лека атлетика, нали, от тази гледна точка да говоря. Не съм по дългите маратони, натичане. Според мен само така си мислиш. Не съм давала шанс. Не си намерила подходяща мотивация за дългите дистанции. Там това е нещо много специфично. Най-вероятно да. Аз също обичах много късите дистанции, само че имаше един благотворителен маратон и полумаратон на ОМВ. И колкото километра избягаш, ние сме били още тинейджери тогава. Толкова парички се даряваха за едни деца. Да. И аз реших, че въпреки, че мразя дългите дистанции, ще запиша на най-дългата, която имаше. Най-дългата беше полумаратон, 21 км и половина. И ги завърших с цялата си омраза, която имах в себе си. Но по този начин пък открих, че аз всъщност мога да го направя това нещо, ако имам необходимата мотивация. Да. До ден днешен някъде се пази грамотата там по рафтовете. Супер, браво, това е много хубаво. Та мисълта ми е, че всеки... Хората са, ти каза преди малко нещо много хубаво, че човешкият организъм е перфектна машина, нали, само трябва да се намери начин да се работи с нея. Въобще хората са нещо уникално и чудесно.
Зависи как се работи с тях, зависи на кое се дава шанс, на кое не се дава. Затова и ти тогава тази треньорка, просто не казвам, че тя е била основната причина, но беше част от причината. Е, тя е била основната причина. Да, защото аз бях имала треньорка като теб, както си ти в момента, да, може да. Би щеше да, това да се превърне в твоя живот, в твоето нещо в живота. Най-вероятно, защото почна много да ме пали, в смисъл хареса ми на пистата, исках да видя какво мога да постигна. Имах стимула от баба, нали, която републикански шампион, нали, печелила медали. И просто спрях. Спрях и почнах, ходих на някакви танци, ходих на тайбо, тия деца посредствени и те неща, нали, до момента, в който не започнах с фитнеса. И първо почнах всъщност с такива кръгови тренировки. Кросфитърски тип. И после постепенно, вече сигурно над около 20 години, основно това ми е дейността, която извършвам, и тук последните 5 месеца вече бокс. Ало, ако това направя някаква страст отвътре, така искам да стана, не съм сигурна, че се кача на ринга, защото аз нямам агресия в себе си, нали, което е много странно за повечето хора, като им кажа, че съм започнала бокс, нали, да гладам тренировки. Това вече е нещо много специфично. Но харесва ми, не знам докъде ще стигна, дала съм шанс и усещам, че мога, че харесва ми. Виж, може пък другия път, като дойдеш, да имаме боксова тема, на която може, да си може, да, тогава ще се натрупа вече повече опит, защото и там е много интересно. Бокс е страхотно. Това е един цял спорт. Свят. Безкрайен да. Свят. Да, и имам много мисъл, може би затова ми харесва, защото не е, нали, не е просто се младиш някакви кушета. Да. Не, много повече от това. Е необятно. Е много... Красота има, дори ако се замислиш, той като танц може да го приемеш дори. Много ми харесва. Въпреки, че фитнеса си остава, нали, моята страст, и там си плувам в свои води. Аз като отида в залата, и то за мен това е къща. Там съм... Значи, ако дойдеш някакъв път да направим тренировка заедно, просто аз се чувствам едно, толкова ми е хубаво, толкова ми е хубаво да тренирам. Ти знаеш и ефекта и след тренировка какъв е, но на мен е хуй по време на тренировка. Аз се забавлявам истински. Ако не го харесваш това нещо, може да имаш някаква идеална цел, да гониш перфектно тяло и резултати и постижения. Ако не ти харесва това нещо, което правиш, рано или късно ще спреш да го правиш. Да, затова е много важно нещото, което и това бих дала и като съвет на повечето хора. Не е нужно да правят фитнес, не е нужно да се затварят в залата, да си намерят тяхното нещо. Тяхното нещо, което ще им харесва да го правят и което могат да го правят в дълъг план. И може да им се впише в ежедневието, нали, и да ги кара да се чувства добре, да ги кара да се движат просто, защото движението е най-важно. Къде могат да те намерят нашите зрители, в кои фитнеси, в коя част от деня провеждаш тренировки? Къде могат да те намерят онлайн, за да тренират с теб? Аз в момента не водя физически тренировки в нито една зала, иначе си тренирам в залите, но нали не провеждам физически тренировки. А онлайн? На страницата на Strong by Science. Strong by Science. Могат да си запишат... BG. Да, могат, там се влиза, има си форма, има си телефони, имаме си човек, който се свързва с всички наши нови трениращи. Естествено, може и във Facebook да ме открият, Вяра Василева на латиница, като напиша Strong by Science отделно, нали, вече. Могат да се свързва в Instagram. Могат да ми пишат, нали, на лично съобщение, аз обичам да отговарям, не съм от хората, които бе топ кафе са тук ми пише, нали, дори на тия, които малко по-просташки се държат, нали, пак така съм възпитана, че човек е отделил някакво време, отделил някаква енергия за тебе и иска да ти покаже нещо, иска да ти каже нещо, ми аз също мога да отделя една-две минути, в които да му върна най-малкото, нали, не се занимава или да, мога да ти помогна, може да се видим, да проведем разговор или да ти помогна за тренировките и за храненето. Пожелавам ти да си все така мотивираща за всичките хора, които те първо ще работят с теб, както и за тези, които вече от много време работят с теб. Благодаря. Да имаш все повече снимки на доволни клиенти от постигнатите резултати. И ти благодаря много, че ми беше на гости, защото наистина ти си от хората, които си заслужава тези, които искат продължителен ефект, резултат, който да остане за дълъг период от време, да се откриете и да действате, да работите заедно.
И аз ти благодаря много за поканата. Беше ми много приятно. И се надявам наистина да съм дала стойност на хората. И дори с една думичка е така да съм им преобърнала нещо. Не казвам, че с мен трябва да започнат да тренират, но се надявам да съм ги мотивирала да започнат да се движат. Просто да направят най-малкото действие възможно. И им пожелавам светло посрещане на новата година. И така да първо на първо място да бъде здрава и да сбъдват нещата, които са си поставили за цел. С малки стъпки и с действия. Това е начинът. Да практикуват това, което проповядват, както казах. Да, да практикуват това, което проповядват. Благодаря ти. И аз благодаря.